Да, добър ден. Добър ден. Ало? Да, слушам ви. Кажете. Няма какво да... Езо ТВ, предаването. Аз съм Дора, очаквам. Кой? Езо ТВ. Телевизията, в която вие искате да намерите отговор. Ще намери отговор, ама друг път. Кой? Езо ТВ. Телевизията, в която вие искате да намерите отговор. Малко име, рождена дата и въпрос. Не можах да разбера. На такъв зрител не ясновидката Дора, ами Кашпировски не би му помогнал. Не можах да разбера. Продължаваме с същото предаване, но с друг ясновидец. Илиян. Шалош! Невероятно чудо! Аз виждам с астралното си зрение. На 200 места в България, в 200 къщи видях да се движат столове, маси, мебели. На този астралното му зрение ще да е било в някой мебелен магазин. Невероятно чудо! Аз виждам с астралното си зрение. На 200 места в България, в 200 къщи видях да се движат столове, маси, мебели. Дано да е заснимано, документирано. Благодаря ти, Боже, слава на тебе, благодаря. Не мога да разбера защо трябва да се безпокои Господ за някакви движещи се столове. Зуек, още много неща няма да разбереш. Гледай какви ценни съвети дава Илиян на зрителите. Какъв е въпросът? Болки в коленете. Просто не подвижа. Болки в коленете. Благодаря, господине. Затворете и слушайте през телевизора сега. Това слушайте през телевизора ми прозвуча като дишайте през радиото. Затворете и слушайте през телевизора сега. Ние очакваме следващ зрител през това време. Аз ви съветвам обаче и да се обърнете към личният си лекар. Да се застраховаме за всеки случай. Така, значи не искам да се притеснявате, това са подагрични болки. Не искам да се тревожите, нещата ще се оправят. Ако има откъде да намерите оръжейна мас. И с тази мас, всъщност тя да си мази болните колена и нещата ще се оправят. Мажеш се с оръжейна мас и след 2 седмици ще се чувстваш като пушка. И нещата ще се оправят, след това да се пече известно време на слънцето. Пак по-добре, че няма да се пече на умерена фурна. И нещата просто ще очумят, няма да има болки. Така че... Обаче искам да се съветвате все пак с вашия личен лекар. Не знам само на личния лекар дали ще му се намира оръжейна мас. Чухме ясновиците Дора и Илиян. Ред е да чуем сега един кабалист с мистериозното име Зуар. Интересува само нещо. Какво? Този господин, който го дават Любомир Кадиев Стоянов на телевизора, Така? нали така се казва? Не е сигурно. Ще говориш ли? Да. Слушам. Ало? Слушам ви, кажете. Любомир Кадиев Стоянов? Да, слушам ви. Абе, имам чувството, че зрителят познава Зуар от преди. Аз имам чувство, че и Зуар познава зрителя, ама не иска да си признае. Да, слушам ви. Така. Малко грешно. 72 набор сте, нали? Да, слушам, да. Така. Ти си от Русе, нали? Кажете конкретно. Конкретно. Интересува ма, ти кога ще ми върнеш на мене 400 лева? Така, дойдохме си на думата. Ето защо Зуар отговаряше толкова окончово на въпросите. Конкретно. Интересува ма, ти кога ще ми върнеш на мене 400 лева? Мисля, че това не е въпрос, който трябва да зададете тук в нашия ефир. Права е водещата. Това е въпрос, който трябва да се задава в районното.